Левски Локо Пловдив 1-0 и това е една много ценна победа, много сладка червена лампа, както и зелена лампа, както виждате в заглавието, защото червена лампа, защото се вижда, че Левски е в мини криза. Игрова мини криза последните няколко мача, но зелена лампа е фактът, че ги взимаме. Те са унесло до Горец, но такъв тип мачове, като с Локо София, с Локо Пловдив, където феновете просто усещат, че мача се закучва, отива на равен, дори на загуба с Локомотив София и някак си успяваш да го вземеш накрая този матч. Това показва много важно нещо. Характер. Характер, който футболистите показват и някои от тях те не спират да натискат. Акрам Борас, един от примерите. За мен това е един от най-добрите футболисти на Левски. Може би вторият най-важен такъв. За нас нямаше добър матч вчера. Имаше къде по-добри двубои, алжирският полузащитник, но най-нормалното нещо е да има един по-слаб матч. Въпреки това, той не спря, той тичаше до последно, опитваше се, взимаше инициативата през центъра да пробива директно напред, търсеше пробиви през центъра, търсеше да разгърне атаката по фланговете. Не му се получаваше винаги, разбира се, имаше доста брак, но не се отказваше, но той показа характер. Всичките, които играха, показаха характер и това много ми допадна. В този матч е също редно да отбележим липсата на Мустафа Сангаре и както казах в клипа ми в TikTok, искрени извинения към Мустафа Сангаре за всичките ми критики към него, които не са били наяве в социалните мрежи. Но Мустафа Сангаре много липсва на Левски. Това се видя отлично, защото това, което той много добре умее да прави, е да отваря пространства и да завлича с него защитници. В случая Локомотив Пловдив притежават един великолепен защитник за българските стандарти. Лукас, забравих името, съжалявам. Бразилецът. Страхотен защитник. Просто той пресичаше всичко. Във въздуха беше господар. Отнемаше топки, позиционираше се по прекрасен начин да блокира изстрели и центрирания. Просто беше навсякъде. Той беше навсякъде. И един нападател като Мустафа Сангаре, ако може да го вземе този Лукас с него, да обърне цялото си внимание този защитник да насочи към Мустафа Сангаре и да отвори пространство за другите ни футболисти, това ще да ни е много по-от полза и много ще да ни улесни матча, съм абсолютно убеден. Така че от тази гледна точка Мустафа Сангаре много липсва. Да, може би не вкарва толкова голове, не е толкова ефективен пред вратата, но точно заради такива моменти, защото точно това умее да прави той да се вмъква между полетата и от втора позиция да излизат Евертон, Бала, Окофлекс, Сула и да бележат. Сега го нямаше това нещо, защото цялата защита на Локомотив Пловдив беше толкова компактно наредена и толкова. И те дори не държаха толкова нисък блок. Второто по време, разбира се, вече в по-голямата част държаха, защото физически отпаднаха, но първото по време не държаха такъв нисък блок. Те дори си играха линията между нападателя и централните защитници беше много сгъстена, беше много близка, не беше, държаха си линия напред, но просто бяха компактно, цялостно играха много добре в защита. Едно положение имаше на Окофлекс, което можеше да влезне, не успя да влезне, може би там трябваше повече хладнокръвие или повече бързина, или да прибереш топката навътре, или просто по-бързо да я обработиш. Както и да е, не влезна. Преминавам към Вуликич. Искам да обърна внимание на Вуликич. Много добре ми се понрави. Футболист, който е много висок и се притеснявах да не е много тромав. Въобще даже не е тромав. С топката борави много добре. За централен защитник е изключително техничен. Това смея да твърдя. Идваха много топки високи, избити и той въобще не се колебае да изчака да тупне с едно докосване. Или я разпределя, или я овладява и успокоява играта. Няма никакво притеснение. С самочувствие играе във въздуха. Видяхме. Буквално само две ситуации имаше, които ни показаха достатъчно колко може да даде Вуликич в атакуващ план също, когато се закучат нещата. Така че смятам, че това е едно страхотно попадение при евентуален изходящ трансфер на Макун. Вуликич ще пасне страхотно. Но да се върнем на цялостната игра на Левски. Мини криза, както казах, не работят фланговете. Центъра не работеше в този двубой въобще и имаше много брак в действията.
личеше си също така напрежението. Все пак трябва да го спечелиш този матч. Загубил си предишния срещу големият конкурент за титлата. Те те наближават, те си спечелили своя матч и ти просто си задължен да спечелиш и с всяка изминала минута, като не можеш да го направиш. Напрежението се увеличава и увеличава и увеличава. Нямаш нападател, нямаш и чак толкова на кого да разчиташ от резервната скамейка. И дойде тази дуспа. В крайна сметка и късметът трябва да се усмихне в даден момент, разбира се. Много хора сега ще кажат каква е тази умряла дуспа. Ами, нека да видим. Нова атака на домакините. Добро докосване на Окофлекс. Армстронг, Окофлекс, магично докосване от Окофлекс. Откъсване. На тревата И това е дуспа. Нека видим повторението. Всичко стартира от тук. Опита на Окофлекс може би да комбинира с Евертон Бала. Топката остана в неговите крака. Вижте, много хора казват, той си е сложил крака пред защитника, той е търсил контакт. Добре де, той е застанал там, ама ти си в наказателното поле. Но нормално е, всеки нападател ще търси контакт. И не е като да кажеш, че той просто пада. Този контакт не е ти сам да се изопачиш и да можеш да останеш на крака. Не, ти падаш. Ти падаш, така се позиционираш и те спъва защитника. Това е. Може да се свири, може да не се свири. Така е, съгласен съм. Не е 100% дуспа. Дойде дуспата, вкарахме си гола, напрежение голямо, Хулио Ласки си се показа изключително голяма радост, което е не толкова присъщо за него, но в крайна сметка няма как да и не е, защото тази победа е изключително важна. Предстоят 4 много важни мача преди двубоят с ЦСКА, който е сам по себе си дербито. Аз смятам, че това беше най-трудният мач на Левски. От тук нататък до мача с ЦСКА, мачовете няма да са толкова тежки, въпреки че идва домакинство на Черно море, гостуване на Берое, домакинство на Арда, все отбори, които са тегави. Но смятам, че този двубой и двубоят с Локо София ще са една много силна сигнална лампа за футболистите и за това как те трябва да се адаптират. Нека не забравяме, че в този двубой пак се повтарям, нямахме нападател. Сега се връща Пере от наказание. Идва нов нападател, който трябва да видим какво става с него. Да не дойде в крайна сметка. Така че Левски трябва да си вземе пулките и да натисне. Да натисне отборите. Просто си взима тези мачове. Предстои в боят с ЦСКА, който вече идва другия въпрос. Нагласата, с който ще излезнем. Естествено, че гледайки първото по време, не смятам, че съм единствения. И си мисля, има нещо, което не е много окей в футбол. Нещо, има енергия, която не е същата тази, която преди е имало. Преди имам предвид този сезон на домакинските мачове. Така че, не знам, беше малко деликатна ситуацията. Усещах, че този матч не върви на добре. В крайна сметка го взехме, но нека не забравяме, че Локомотив Пловдив взеха равенство на Лудогорец в Разград. За малко да вземат и равенство на ЦСКА. В 95-та минута ЦСКА също получиха дуспа, с която трябваше да си вземат мача, иначе завършваше равен. Така че Локомотив Пловдив е един много, много тежък съперник, когато стане въпрос за трите големи клуба в България в момента. Именно поради тази причина смятам, че следващите мачове няма да са чак толкова тежки. Още повече като имаме предвид, че това вече е много сериозна обица. Но пак казвам зелена лампа, защото тези мачове се взимат. Колко пъти през годините е имало такива мачове? Дънили сме се във важен матч, както сега с Лудогорец, и предстои една серия от издънки след това. Колко пъти? Много пъти е престояла сме го виждали този цирк. Още в началните етапи на първенството, след това естествено заминава. Рано. Сега не е така. Левски си взима мачовете. Тези тежки, гадни мачове. Успява да ги вземе и да извлече максимум от тях. Трите точки, което е най-важно. И това адски много ми харесва. Така че от тук нататък предстои Левски наистина да гради игрово, да се адаптира малко повече, да види тези сигнални лампи откъде произлизат, за да може да приложи нужните лекарства за справяне с тази болест, така да я наречем, с тази мини криза. Следователно, много силна победа. Моят играч на матча е... Кой е моят играч на матча? Трудно е да се каже кой е моят играч на матча. Трябва да се замисля тук. Може би бих отличил Алдир. Алдир пак игра много силно. Не знам.
Алдир бих казал аз, защото не е като да кажем, че сме имали някой много, много силен футболист. Или Кристиан Димитров и Вуликич. Реално защита ни беше най-добра. Четиримата, като Майкон го нямаше и в атака. Майкон не е във форма, трябва малко да се върне. Но в края на краищата много важна победа. Браво на сините и да се надяваме, че няма да имаме толкова трудни моменти в следващите мачове. Само сините.